Жив ли ми е канала и какво продължава да се случва? Сега ще поговорим малко за това какво се случи. Ще се пробвам да кача това видео и се надявам да не бъде изтрит канала скоро, защото все още не знам какво случва. И заедно с това от Instagram ще отговоря, тук ви бях пуснал един пост, за да задавате въпроси, така че ще отговоря на някакви въпроси от тук. Даже първия въпрос е: какво става, ще изтриват ли каналите? Първо, вече ми изтриха няколко канала. Този, който е за стрим, вече го няма. Готвисимо вече го няма. Вената Клипс, където бях създал, го няма. Имах някакви други канали също, които са ги изтрили. Това, което в момента остава, е Вената Тек. Главният ми канал, който е този, в който в момента се надявам да виждате видеото. И не знам до кога ще съществува. Пробвах се го предпазя по някакви начини, дали ще успея, не знам. Вената Влог също съществува, но той е, може би, една идея повече под опасност, отколкото този. Не мога да гарантирам нищо, защото днес снимам видеото, днес е 4, ще се пробвам да го пусна днес и не знам какво ще става, ще видим. Мислиш ли да спираш да качваш скоро? Това е още от преди да се разбере за този проблем с каналите. По принцип не съм мислил някога въобще да спирам да качвам, въпреки че можеше и да се наложи, може и все още да се наложи да приключа с това нещо, малко така принудително, защото ако затворят абсолютно всички канали, плюс това ме добавят към някакъв като blacklist, да не мога да създавам нови профили и съответно да създам нов канал, това означава, че единственото нещо, което ще ми остане, е да стримвам, да качвам някакви тиктоци, да си ползвам Instagram и така нататък, което всъщност ме напомня да ви кажа, че вече стримвам в Twitch, така че завръщам се отново там, стария ми канал, където се стримвах преди, така че ако искате да идвате да гледате стримове, заповядайте там. Мислиш ли да разчупиш гейминга в канала си, да започнеш нова поредица тип влогове и подобни? Би ли завърнал Human Fall Flat с Никича и също не можеш да сложиш банан тенджера и да го изядеш с лъжица? Няма да правя старите глупости. Благодаря. Да, искаме се да правя някакви неща, само че в момента си още не знам какво ще правя, защото не знам какво съществува и ще съществува. Искам да правя подкастите, със сигурност бих искал да правя някакви влогове, само че трябва нещо интересно да се случва, за да има тези влогове. Със сигурност бих искал да пробвам отново тук-там някоя песен и всякакви такива предизвикателства и тем подобни. Плюс да, може би гейминг, просто проблема е, че за мен няма нещо толкова интересно, което да качвам и да не бозя едни и същи видеа за някакви игри, които са от преди 200 години. Кое е нещо, което си постигнал през 2022, с което се гордееш най-много? Не знам, може би това, че съм израснал тук вътре, може би това ми е хубавото нещо, което така се гордея, си е мое, си го знам само аз. Какво не успя да направиш през 2022, но не мислиш, че ще успееш да направиш и през 2023? Това може би... Всъщност има доста неща, които не съм успял да направя, но дали няма да успея? Чакай, но не мислиш, че ще успееш да направиш и през 23-та? Тоест няма да успея през 23-та. Ами нещо, което ако не му отдам толкова време, със сигурност няма да успея, това е музика. Да създавам повече музика. Това е нещо, което ми харесва, нещо, което ми е много готино, само че отнема много време, трябва си талант, трябват си средства, все неща, които нямам. Иска ми се много повече да правя подкасти, защото това е нещо, което на мен ме е интересно да гледам. Не мисля, че съм някакъв супер добър подкастер или каквото и да е. По-скоро аз го приемам като някакво предизвикателство, защото по този начин мога да се срещам с хора, може да си говорим някакви неща. Мисълта ми не е най-гладкото нещо, което върви в моята глава и не съм най-подходящият човек за създаване на подкасти, защото не се изразяваме толкова добре. Ето това ми е като предизвикателство, за да мога да се развия, да го правя по начин, по който на мен да ми харесва и се надяваме се пак и на хората да им харесва. Аз ли пораснах или ти си промени чувство за хумор? И двете. И двамата сме пораснали. Видеята, които съм правил преди, са си за преди, няма да ги трия, няма да се срамувам, да кринжвам или каквото и да е. Просто аз лично не мисля, че това са видеята, които искам да продължавам да правя, да се мажа с лютеница по лицето и някакви такива за малко лайкове и да си купите 3 тениски от мене и всякакви такива глупости. Това не означава, че
когато искам да се лигавя, няма да се лигавя, просто няма да се насилвам да правя някакви, да се правя на клон, буквално, само и само за да качвам видеа. Искам да си правя видеа, за да ми е готино. Преди ми е било готино да се правя на тапанар, сега не ми е готино да се правя на тапанар. Ти си пораснал, аз съм пораснал, случва се. Какво мислиш за новата ера на българските ютубери? Това е нищо конкретно няма в този въпрос и не мога да го разбера точно какво искаш да ме попиташ, но гледам себе си, гледам това, което на мен ми харесва. Всеки има правото да качва, да прави каквото си иска, стига да е в правилата на YouTube. Така че дали на мен ми харесва или не, няма никакво значение. Важното е дали на вас ви харесва. Има много контент, който на мен не ми харесва, но е супер гледан, така че какво значение има, какво мисля аз. Той и без това не е направен за мене, той е направен за друг тип хора. Кажи трите ти най-любими игри за PC. Ако трябва да ги смятаме по това колко съм ги играл, игрите ще са Warcraft, Frozen Throne, не World of Warcraft, просто Warcraft, Dota и Minecraft. Не мисля, че имам някаква друга игра, която съм играл повече от тези три игри, така че те са в топа просто. Може ли 2-3 примера за това как да развия един нов Instagram акаунт, понеже ми е много важно, благодаря предварително, моля. То има много начини, често казано не ми е някакъв приоритет да си развивам Инстаграма, просто си го ползвам за хората, които искат да ме следват, да поддържат някакъв контакт с мен, да гледат какво правя. Много от нещата ги промениха, много от постовете вече много от моите постове вече не достигат до толкова много хора, поради някакъв по-странен алгоритъм, където ти харесва постове, просто почва да го разпраща на супер много нови хора. Така че не мога да ти кажа със сигурност, ето е това формулата. Но да, ако постът ти е интересен, ако хората го гледат, дали ще бъде някакво видео, дали ще бъде снимка, да лайкват, да се ангажират, би трябвало алгоритъма да хване този пост и да го праща на други нови хора. Така че прави нещо, което да е интересно за хората. Прави нещо, което хората да искат да споделят, дали ще е някакъв пост, дали ще е нещо забавно. Нали, все пак това е много важно хората да го шерват. Прави колаборации с други Instagram профили. Нещо, което е много готино е да тагваш места, локации, примерно когато си на някакви сторите, защото хората, когато ходят на такива места, ги проверяват, цъкат, гледат някакви сторита. Аз съм стигал до над 200 човека, които да са гледали самото ми стори от такъв таг, което за мен не е вау, но за някой, който да кажем има 1000 последователи, даже който пак е доста добре развит Instagram профил, 200 човека да ти гледат сторито от най-вероятно 500 си е супер добро число. И от тези хора потенциално може да си вземеш някакви хора да те последват, ако нещо, което си публикувал е яко. Ако има въпроси, които съм отговарял прекалено много пъти в някакви Q&A, няма да ги отговарям. Така че ако вашия въпрос не е отговорен прекалено много пъти в други Q&A, които може да ги гледате просто. С какво ще запомниш 2022 година? Това е интересно. Доста неща започнахме, с които не сме мислили, че ще започнем да се занимаваме с тях. Може би това е едно от нещата. Доста нови приятелства и връзки, така да се каже, изградих през 22-а. Изтриха ми канала. Всъщност, да, гордо се случи 22-а. И това са, може би, така да се каже, някои неща, които биха се запомнили. Има доста въпроси дали ще променя контента за напред, обаче докато го правя това нещо, когато съм пробвал няколко пъти да променя контента и виждам по-скоро негативен фидбек от хората, което да кажем, че е до някъде нормално и заради това предпочитам да имам два канала и единия, който просто да си е гейминг, а другия да е всичко свързано с лайфстайл, нали, което е около мен. Защото когато кача в главния канал, където има много повече сабскрайбъри и така нататък, и кача нещо, което не е свързано с гейминг, не се представя добре и даже обратното е лошо за канала. Има хора, които се отабонират и така нататък и в момента, в който кача някакъв гейминг, бам! Така че
дано да не ми изтрият вената Vox, за да мога да си качвам там тези неща и тук съответно да се остане този контент, който да е най-вероятно гейминг и свързани неща с гейминг. Смятате ли пак да правите фен среща през 23-та година? За сега не знам дали още ще има, не сме правили някакви такива събития от 3 или 4 години, вече не помня колко станаха. Бая. Правиш ли си Vision Board и какво ти е мнението подобен тип практики? Правил съм се, не си правя в момента такива Vision Board-ове, иначе това е по принцип супер добре, но само с представяне няма да стане това нещо, трябва да се действа, трябва да... Има и много по-задълбочено, нали, от това просто да гледаш нещо, няма да се получи просто когато си принтираш една снимка на кола и я гледаш. Нали, за тези от вас, които са чели книгата или са гледали филма Тайната, доста даже над това е, за да се представяш, идеята е за това да почнеш да живееш по начина, по който ти наистина притежаваш нещото или живееш по начин, по който искаш да живееш, и тогава ще се случат тези неща. Няма да стане така. Иначе готино, в смисъл, не е нещо, което да е лошо. Който ми е чел книгата, която все още няма никъде налична, Живот в страх, там обяснявам точно за това как съм си правил такъв тип Vision Board за YouTube и за някакви други неща. Какво смяташ за последната година на българския YouTube, защото поне според мен на 90% от гледанията на най-известните и с много абонати канали намалят? Не съм много сигурен дали съм точно прав, но от моите виждания някак постепенно BG YouTube вече не е това, което беше. Ако говорим за гейминг, да, почти не останаха някакви неща, които да са интересни, да са хайп, и трябва да се правиш на маймуна, за да се гледа това нещо за малките, защото не виждам как някой голям би седнал да гледа някакви такива неща. И да, нормално е. Последното нещо, което беше по-така хайп, е ролплей пакта, което го правихме, преди това Among Us, преди това отново пакта, Fortnite, пакта. И то просто няма. Няма нещо, което да е било някакво хайп. Да кажем, че всъщност сега има, което пак е хайп и е било хайп, и това е GTA Roleplay, но това са нещата. И да, нормално е. Не знам, не съм следял другите хора. Аз спрях да качвам толкова редовно от сигурно даже 2 години насам. Последно време пък съвсем съм още по-нередовен. Може и да пробвам да качвам по-редовно в главния канал, ако почна да намирам някакви игри, просто да тествам, да се цъкам и без да са някакъв вау едит и всякакви такива. Да видим още дали ще се хареса това на хората, но и при мен гледанията супер много паднаха, аз толкова малко гледания, нали, говорим като за месец, и някои видеа тук-там са си нормални, нали, имат хубави гледания, но като говорим за последния месец в статистиката, като гледам в Analytics, толкова малко гледане не съм имал наистина много отдавна, но пък с по едно видео на месец не става. Малко са дъмбел ли? Да. И може би важният въпрос за финал. Има ли гадже? Тук е времето да ви кажа.